Вестник 7 и Спорт, главният му редактор Юрий Москов дойде в редакцията и каза: Вестник 7 и Спорт ще гласува за Валентин Руданов. Точка по въпроса. Разпореди да се гласува за Валентин Руданов. Скъпи приятели, в предишното видео чухте гледната точка на Руми Нейкова относно журналистическата класация за спортист номер 1 на България. Днес ще се потопим в дълбокото и ще поговорим с спортния журналист Делян Кючуков, който дълги години е ръководител на спортната секция на Вестник Сега. Отразявал е няколко издания на Олимпийските игри. Освен това е бил и на много други големи състезания. Той ще ни разкрие някои тайни от света на анкетата, защото освен всичко друго, той е запознат отлично с тази анкета още от годините, когато тя беше организирана от Вестник Спорт. Какво се случи през миналата година и защо Министерството реши да направи свои собствени награди, които се разминаваха с журналистическия вод, поне по отношение на първото място и Цветана Пиронкова. С Делян Кючуков ще си поговорим дали има и журналистически клики, които накланят везните към някои от спортистите на базата на това кои спортове харесват журналисти или по-влиятелните журналисти след българските журналисти. Може би ви звучи малко сложно, но останете с нас през следващите 20 минути и ще разберете неща, които надали сте подозирали. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, натиснете камбанката, за да получавате известия за всички видеа. Освен това, в Facebook и Instagram, където може също да ни последвате, има доста по-различно съдържание от YouTube канала. И очаквам вашите мнения отдолу. По какъв начин трябва да се организира анкетата спортист на годината? Дали не трябва спортните фенове, обикновените хора също да гласуват и техните гласове да бъдат по-значими от тези на журналистите? Ще бъде много интересно да разбера вашето мнение. Стойка Петрова Кръстева или Ивет Горанова за спортист номер 1 на България? Приятно гледане! Скъпи приятели, Делян Кючуков, известен български спортен журналист, отразявал многократно Олимпийски игри. Деляне, благодаря ти, че се включваш в края на годината, за да поговорим за изключително успешната по отношение на спорта 2021 и, разбира се, това, което ни очаква. Кой ще бъде спортист номер 1 на България? Имаме две много сериозни фаворитки, но коя заслужава повече да спечели? Стойка Петрова Кръстева или Ивет Горанова? И двете са олимпийски шампионки. На къде ще наклонят везните според теб? Здравей, Йоги, първо и аз да кажа здравей. Благодаря ти за поканата. Ми гледай сега. Малко е ситуацията 50 на 50, както се казва, или 50-50. Ако трябва да гледаме чисто от към спортни постижения през годината, и двете са олимпийски шампионки, това е ясно, но да кажем Стойка, след като приключи Олимпийските игри, повече не се е качвала на ринга, докато Ивет Горан отиде на световно първенство и там се пребори за още един медал, за бронзов медал на световното първенство по карате. Така че ако трябва да се гледа от към спортни постижения през годината, очевидно Ивет Горан трябва да бъде спортист на годината през тази олимпийска година. Но, разбира се, при избора много често само спортните постижения не са достатъчни. Нашата гилдия, така на спортните журналисти, се влияе от много други фактори. Например, колко един спорт е по-значим от друг, или, да кажем, по-популярен в страната, или пък коя спортистка или спортист, в случая спортистки, понеже са двете момичета, е по-популярна като име. Или пък да кажем, и то не на последно място, има и това с лобитата. Като във всяка област на живота, така и в спорта, така и в класациите, има лобита. И наистина спорта се случва по някой път да наделе просто едно лоби. Така че не може да се каже, мен лично ако ме питаш, аз ще ти кажа за кого ще гласувам. Ще гласувам за Ивет Горан, по чисто спортни причини, по никакви други. Обикновено, когато има толкова спорване на превара, не само за първото, но по принцип в други години имало и сърдити спортисти, защо не са влезнали в десетката, се получават доста неприятни мигове. Лично аз съм си говорил с спортисти, които
са сърдити на журналистите, как така не са ги сложили под номер едно или въобще не са гласували за тях, за да влезнат в десетката. Спомниш ли си кой е най-фрапантният случай за нещо подобно, за някой сърдит спортист, който се чувства неудовлетворен от позицията си в класацията? Те обикновено гледат много публично да не казват такива неща, да не дават чак толкова воля на чувствата, които ги вземат в един момент. За съжаление, в последните години нямахме кой знае колко много поводи да имаме голям избор. Някъде от около повече от 10 години шампионите на световни първенства се броят на пръстите на едната ръка. Имало е години, в които сме правили спортист на годината, човек, който дори не е влизал в тройката на световно първенство. Такъв беше случай с Габриела Петрова, например, през 2015 година. Имаше много такива моменти. Какво да кажем? Обикновено тези недоволства се проявяват по време на самата церемония. И това много добре си личи, когато те имат някаква вътрешна информация, спортистите, малко преди да получават, и някой от тях просто ги няма на самата церемония. Разбира се, те винаги намират някакъв мотив, някаква важна причина, поради която ги няма. Например, как да обвиним Владимир Илиев, който стана спортист на годината в 2019 година. Той просто беше на лагер. Неговото нямаше и как да е сравня, той беше първи. Но имаше много-много такива случаи, в които спортисти, в които са вече останали на трето, четвърто и да не говорим на задните места, просто абсолютно има все тази дали ще присъстват на церемонията и не присъстват. Разбира се, тази анкета, мое лично усещане, много давна сред самите спортисти няма кой знае каква тежест. Не е като аз съм имал честта като млад репортер във вестник Народен спорт, който организираше тогава тази анкета, да се занимавам с обработката на анкетните листове, не е като сега се гласува в интернет. Много при повдигнато настроение, големи спорове, големи драми бяха. Сега вече не е така. Сега всичко е много комерциално, за съжаление. Общо взето, спортистите самите, тях не ги, ако не са в челната тройка, не ги вълнува въобще на кое место са. Но преди години даваха леки автомобили за спортисти, за треньор, когато анкетата, организирана от Васил Бошков и Нова Холдинг, общо взето мелеше брашно с Министерството на спорта и съответно спортният тотализатор, който даваше тези автомобили. Сега малко се отделиха двете страни. Министерството си прави свои собствени награди, които са различни. Дори имаше случаи, в който не съвпадаха с спортист на годината. Така че може би една кола си е чисто финансов стимул. Едни 20-25 хиляди лева за първото място. Значи това е един въпрос, който може да се раздели на две части. Комерциалната част, която казваш ти, е така. Далеч остана във времето, в което просто само за престиж, нали, си спортист на годината, иначе си най-добрия през цялата година, всички говорят за тебе, даваш интервюта и въобще тази титла върви с твоята визитка. Тези автомобили и въобще предметни награди всъщност доналиваха в годините масло в огъня, този огън, за който говорих преди малко, защо аз съм извън тройката, пък тези са пред мен, какво толкова повече са направили и така нататък. Лично аз, мое мнение абсолютно е това само, предпочитам да не се раздават предметни награди на спортист на годината, просто да остане самата анкета, самото звание, самата номинация като такава, достатъчно повод за гордост. Самите спортисти, когато постигнат техните спортни постижения, достатъчно добре са възнаграждавани от държавата с държавни стимули и премии. След това се претворяват в целогодишни стипендии за подготовка за следващите първенства. Така че от тази гледна точка самите постижения на спортистите са много добре подплатени финансово. И мисля, че не би трябвало да има и на самите награди. Може да има някакви дребни, очаква автомобили и такива огромни премии, израждат се малко нещата. То се отнася до втората част за тези алтернативни награди, които направи Министерството. Това беше, да не употребявам много силна дума, но това беше една проява на някакво самовластие, на някакъв все едно един самодържец в лицето на бившият спортен министър Красен Кралев, решаваше кой какво ще прави в тази държава и не зачиташе гласа на спортните журналисти. Това най-пресни пример от миналата година, когато Цветана Пиронкова беше избрана за спортист на годината, той си организира награди с така наречените нощ на шампионите, мисля, нещо е такова. Точно така, да. И там раздаде големите пари на спортисти, които
нямаха абсолютно нищо, не се покриваха по никакъв начин с вота на журналистите и ги обяви официално Министерството на спортното, еднолично, в смисъл, разбира и Красен Краев, ги обяви за спортисти на годината, което беше директно така показно представление от негова страна. Вижте, че вашия вот за нищо не става и вие нищо не правите журналистите като такива. Това е абсолютно варварска намеса, бих казал, в спортната анкета. Тази анкета той Красен Краев сигурно знаеше тогава, може би после да научил, води началото си от 58 година и той си позволи да я изроди и да я принизи до нищо. Той не за първи път прави такова нещо. Колегите от Via Sport, мисля, че се казва сайта, организираха в продължение на няколко години анкета за най-добър млад спортист. Преди няколко години Красен Краев брутално им отне и тази анкета, като организира в съдружие с онлайн медии алтернативна анкета отново на Спортното министерство, да определи отново той с отбрани журналисти, в случая поне пак имаш някакви журналисти. Искам само да те допълня за Красен Краев и за спортист на годината, анкетата на НОВЕ. Нещата съвпаднаха и с изпадането в немилост на Васил Бошков, който преди това много добре работеше с държавата, с министерството, нямаше никакви проблеми. Това е една друга тема, която не искам да задълбаваме, защото ще може да си говорим по нея друго. Да, за друго предаване, за цяло. Абсолютно, да. Но да се върнем към анкетата. Има ли журналистически клики, които така да правят, че ти спомена в началото, някои харесват определени спортове, които да така да правят, че единия претендент да го сложи на първо място, а другия, който дори да не е на първо, би трябвало да е на второ или на трето, изобщо да го няма в класациите и така да не взима точки. Само да обясня на нашите зрители, които не знаят за регламента, имат право да гласуват всички журналисти в България спортни, като всеки дава от 10 точки за първото място до една точка за 10-то място. Правят се десетки, накрая организаторите събират анкетните карти, обработват фишовете и който е събрал най-много точки, той е първи, съответно този, който е на 10-то място, влиза в десетката под номер 10. Една история ми разказа преди години Георги Стоименов Търсенето, треньора на великия български боксер Серафим Тодоров, който през 93-та става световен шампион. И още с връщането от летището, Георги Стоименов тръгва с каси суишки и спортните редакции, за да черпи журналистите, за да могат те да гласуват за Сарафа. В същото време Мил Костадинов вкарва легендарните си два гола на Парк де Пренс, класира България за световното първенство в щатите през 94-та. И според мнозина именно той е заслужавал повече да спечели анкетата, но в крайна сметка натежават шишетата с уиски или може би предпочитанието на журналиста за Серафим Тодоров срещу Емил Костадинов. И именно Сараф е обявен за спортист номер 1 през 93-та година. Та, искам да те попитам, има ли подобни клики, има ли влияние от страна на някой поп, да кажем журналисти, шефове, които казват на своите подчинени в спортните редакции, пичува, дайте да гласуваме, да направим еди кой си спортист на годината. Колкото и да е жалко да го призная, това е точно така. Има клики, те са отделни нещата. Има клики, айде клика да кажем силна дума, но има групи журналисти, които харесват едни спортове по различни причини. Едни от причините са, че някои спортове са прекалено щедри към тях, като ги най-образно казано водят по чужбина, по чартери, правят им коленни банкети, раздават им награди, сувенири и всякакви такива неща. Има такива федерации, които си милеят за своите спортисти, за тях е разбираемо. Не е разбираемо за мен поведението на самите журналисти, които се поддават на подобни ефтини, нали, как да го кажем, не подкупвания, но подмазвания. Хайде да кажем, че това са подмазвания от страна на федерациите. Има го това нещо, има такива спортове. Сега обаче, за да не влизаме съвсем в конкретика и да не стане голямо, няма да кажа. Аз лично знам такива спортове. Няма да ги кажа кои са, но ще ви кажа един конкретен пример за поръчка или натиск от страна на шеф да се гласува за този или за онзи, в която сами аз съм бил замесен. Това стана през 96-та година, след Олимпийските игри в Атланта. Тогава аз работих в покойния вестник 7 Спорт вече. И тогава битката беше между Стефка Костинова и Валентин Йорданов. Стефка спечели най-накрая своята олимпийска титла, която тук чакаш, същото стана и звали Йорданов, който и той спечели своята олимпийска титла след толкова много световни медали, но така ли иначе на олимпийски игри не. И вестник 7 Спорт, главният му редактор Юрий Москов, дойде в редакцията и каза, вестник 7 Спорт ще гласува за Валентин Йорданов. Точка по въпроса.
разпореди да се гласува за Валентин Руданов. Прави чест на много колеги, че някои дори само на път на него, някои просто, защото съвестта им не го позволи, си гласуваха по съвест. И в крайна сметка Валентин Руданов остана втори. След Костадинова спечели. Наистина тогава изборът беше много труден. Няма какво да говорим. Почти същото е като изборът през тази година. Може нещо такъв правил да се направи. Но това наистина беше така тогава. Аз съм присъствал на тези всичките разправи. Валентин Руданов или Стефка Костадинов. Има го това. Е, в предишни години го имало и сега го има по различни редакции. Разбира се, много по-размери. Но то се случва не само на спортист на годината, то се случва и на футболист на годината. Футболист на годината пак там е още по-страшно, защото е свързано с комерциални, малко се отклонявам от темата, но свързано е с един комерциален елемент, който казва, че ако някой футболист е станал футболист на годината, много по-добре се продава в чужбина. И тогава се започва една атака от футболни клубове към спортни редакции, към журналисти, които се занимават с футбол. Дайте сега този да го направим футболист на годината. Имало е такива нелепи избори на футболист на годината, че просто то също е за отделно предаване това нещо. Да. Последно нещо, след мъничко ще поговорим с Руми Нейкова, може би точно с това ще започнем разговор с нея, но искам да те попитам, ако някой ти беше казал преди началото на Олимпиадата в Токио, че нашите спортисти ще се върнат с 3 златни медала и общо 6 отличия, щеш ли да му повярваш? Първо, нямаше да му повярвам. Второ, аз самия си посифам главата с пепел, написах преди Олимпийските игри материал, нещо като прогноза въз основа на резултати и постижения на нашите спортисти и конкуренцията в техните спортове, че ние повече от 3 до 4 медала няма как да спечелим. Признавам си, мея кулпа, както се казва, но много приятно ни изненадаха нашите спортисти, спортистки, всъщност, защото това също е отделна тема. Мъжкия ни спорт някъде започна да отива много рязко в нюанса. Наистина великолепно се представиха. Художествената гимнастика беше очаквано, в борбата беше очаквано. В бокса твърдо казвам, че абсолютно неочаквано Стойка Петрова стана олимпийска шампионка. В каратето имаше податки, че Ивет Горан има шанс да се пребори за медал, но там при нея се случи така, че турнира стана буквално в рамките на часове, на няколко часа. Не както на самите световни първенства, както сега беше преди месец световното първенство. Пресявките са на директна елиминация, там беше в група. Освен това Ивет Горанов имаше, трябва да кажем и това късмет, че една представителка в нейната група не участва, тя имаше един мач по-малко. Всичко това се насложиха обстоятелства, които много добре се вързаха и тя се грабна шанс и се възползва. Но наистина трябва да кажем, че много приятно изненадаха българския тим и това са едни добри сигнали за бъдещето. Въпросът е дали може да се поддържа това ниво, защото ето сега ансамбъла се отказва. Стойка Петрова приключва своята спортна кариера. Официално говоря, че я приключва. Карате няма да има на следващите олимпийски игри. Колкото и Ивет Горанов да ни е била, е много симпатично и готино момиче. И какво става? Спортовете, в които сме взели медали, трябва наново да почваме да градим специално бокса, художествената гимнастика. Карате няма да има. Трябва да се размърдаме. Но това също е една огромна тема. Държавата трябва да се намеси вече тук по-сериозно. Трябва да се използва по някакъв начин инерцията. Да видим, сега има много просто на спортното министерство. Още не се е съвсем структурирало. Ще чакаме да разберем какви ще ги измислят за бъдещето. Трябва да се използва този импулс. Има и интерес към спорта. Покрай тези олимпийски игри отново се възобрази по някакъв начин интереса към спорта като такъв, защото в нашата гилдия не е тайна, че спорта се дари на футбол и всичко останало. Към това всичко останало има вече все по-голям интерес и това е хубавата част от тези олимпийски игри. Последствие, дано този интерес да доведе до някакъв прогрес напред. Супер, Деляне, много съм ти благодарен. Тук отворихме още, или по-скоро загаднахме за 2-3 теми, така че ще запазвам правото отново да дискутираме с тебе за зрителите на спортната джунгла, да им разкрием някои неща от тънкостите на българския спорт и на журналистиката, защото тези неща абсолютно никъде друга не се командират пред широката публика.
Разбира се, когато пожелаеш, ще се отзова, защото много е готино твоето предаване за следа непрекъснато. Има великолепни попадения и наистина е така нещо различно в света на спортните мечи.